След всичко казано до тук, няма как да не ви попитам, какви са възможностите за лечение в България, респективно тук в нашия град, в Стара Загора? Трябва да изтъкна със задоволство, че последните няколко години активно се заговори за лечението на хроничните рани и така бяха направени някои стъпки в тази насока, като една от тези стъпки конкретно за нашия град, за Стара Загора и за региона, е създаването на Център за лечение на хронични рани от съдов произход, който стартира в началото на тази година, като основната цел на този център е да подпомага лечението на тия пациенти много по-бързо да ги връща към нормалното им качество на живот и да ги връща в нормалната им среда. Тук трябва да изтъкна, че по отношение на използваните методики, те са абсолютно на световно и на европейско ниво. Използваме привръзки на най-реномираните фирми в света, точно такива активни привръзки, за които споменах преди малко. Разполагаме с възможности за пълна диагностика на абсолютно всички причини, които могат да доведат до тия рани. Ултразвукова диагностика, ангиографски изследвания и така също не мога да не изтъкна, че разполагаме с много добре обучен персонал точно в лечението на такива пациенти, тъй като, за съжаление, това е един по-продължителен процес и част от хората наистина идват вече измъчени от това страдание, което понякога дори има пациенти, които години страдат от това. И в това отношение мисля, че отново така в нашия град има възможност да отговорим на най-съвременните тенденции и да се съобразим с тях и да ги приложим и по този начин да улесним нашите пациенти. Така че мисля, че това е една много голяма крачка напред с разкриването на този център и мисля, че много хора ще могат да намерят решение на проблема си и да прекъснат това тежко съществуване. В контекста на това няма как да не ви опитам. Ние имаме слушатели не само от Стара Загора. За нашата област със сигурност това е единственият център. Как стоят по принцип нещата в България? Има ли наоколо други такива или? Доколкото знам, малко преди нашия център беше разкрит център за лечение на рани в Пирогов, но той лекува пациенти от по-общ профил, докато за център, който да лекува само хронични рани от съдов произход, да ви кажа честно, аз не съм чул или прочел и да твърдя, че е първия, който нямам 100% доказателства, не мога, но смятам, че ако не е първия, един от първите в страната. Така е, че това е едно от хубавите неща, които нашия град със сигурност вече разполага. Определено и смятам, че това е едно голямо предимство на самия град, на нашите пациенти, но и не само за Стара Загора, и на регион, тъй като ние имаме пациенти от цяла България. Достигаме и към края на нашия разговор, но преди това нека да кажем и няколко думи за профилактиката. Има ли такава на този съвременен проблем? Най-важната профилактика е да не бъде допускано развитие на такива хронични рани. Разбира се, това не винаги е възможно. И при пациентите, които знаят, че имат разширени вени или хронична венозна недостатъчност, знаят, че имат диабет или имат атеросклероза и хронична артериална недостатъчност, трябва да лекуват основните си заболявания, за да не се стига до усложнение и до развитие на такива рани. В този смисъл, това като профилактика би трябвало да бъде достатъчно. За съжаление обаче, болестите знаете, че въпреки понякога, че се лекуват добре, те имат свой прогресивен ход и така или иначе може да се стигне до развитието на такива рани. Профилактиката от тук нататък е по възможно най-бързия начин пациента да попадне на място, в което наистина да бъде диагностициран правилно и да бъде лекуван правилно, както основното му заболяване, така и локално, за да могат тези процеси да не се задълбочават или ако вече са задълбочени, да бъдат ликвидирани и раните да заздравеят, пациента да бъде възстановен и да може да води нормален живот, както няколко пъти изтъкнах вече. И отново малко преди края, много ми се ще да се върнем назад към новооткрития център за лечение на този тип рани. Наша слушателка от Стара Загора, обаждайки се зад ефир, се интересува къде може да намери този център и как да се свърже с него. Центъра за лечение на рани от съдов произход е базиран на базата на медицински център Трета поликлиника и на отделението по съдова хирургия в болница Иван Рилски.
Тоест, ако някой от пациентите желае да се свърже с нас, той може да намери в медицински център трета поликлиника. За улеснение на пациентите е създаден специален телефон, който е единствено за центъра за рани. И телефонът е 988969 с кода за Стара Загора 042. Също така, от нова година стартира и сайт на Центъра за рани, който много лесно може да бъде намерен, когато напишете в Google Център за лечение на рани, Стара Загора или не Стара Загора, и много бързо може да попаднете на сайта, тъй като сега точно да цитирам името на латински може да възникнат някакви грешки. Така че който има проблем, винаги е добре дошъл да се обади, да напусти каквото можем. С радост бихме помогнали, както сме го правили винаги при всички наши пациенти.